Госпожо, как се казвате? Радослава Желязкова. Имахте шум в ушите? Да. От колко време го имате? Може би 5-6 години вече. 5-6 години носите шум в ушите? Да, осъзнат. А той може да е бил малко по-рано. Да. Добре, да приемем 5-6 години. Да. Казах, че ще ви направя една процедура и шума няма да го има. Нали така? Да. И аз го приех на доверие. Направихме процедурата. Да. Болезнена беше. Да. Има ли шум в ушите? Не. В момента няма шум в ушите. Шума в ушите изчезна? Да, изчезна. Врата освободи ли се? Врата се освободи съвсем спокойно. Мога да въртя във всичките посоки. Добре. Как се чувствате сега? Ами добре, защото общо взето, като се освободи врата, подвижността е така и главата е съкръвоснадява и е добре. Да, добре. Благодаря ви. И по